вместе здесь. Смотри, налево. Как видишь? Налево такая? Thank you.
Thank you.
Thank you.
Ele!
Cara!
Ама го се намали шокчо като изтил игра. Витаровски, връщай! Защитник! Още, още! Иска, още! Още, айде, пресирай! Браво, бе! Пресирай! Не, бе, не, бе! Браво, Ицо, браво! Айде, съдя, свири! Just
Što girite da da? Obrastaj! Bravo, bravo.
Browniki! Браво, Ицка! Браво! Титановски, браво! Виж, че вратаря не може да стигне. А не може фал, чисто си игра. Ама това е мъжага, нали? С главата те ще скочи, бе. Скърпи трябва. Ай, са. Пиш, пиш! Браво! Бързи! Не, хоро, не бързи! Ще ти я вземам, бе, едика. Чакай, бе. Браво, че! Браво! Браво!